Тази година всички да сме заедно, да бъдем толерантни един към друг, да се разбираме, да имаме диалог и да постигаме тези успехи, защото сме показали в историята, че можем да го правим. Весела нова година! Пожелавам на всички да бъдем обединени и да постигаме тези успехи и съм сигурен, че ще го направим. Бъдете здрави! Силни аплодисменти за господин Благомир Коцев, нашия прекрасен кмет. Благодарим още веднъж на община Варна за този прекрасен концерт всяка година, за тази лед стена, за тази невероятна сцена, за всички прекрасни изпълнители, които пеят всяка година тук за вас. Благодарим ви за топлото посрещане. Още мъничко остава. Мисля, че вече време. Стана ли време да отброяваме? Ами, искате да отброяваме от 10 назад? Айде, 10! Да сме здрави, да сме щастливи, 8 да сме усмихнати, 7 да сме късметли, 6 да се сбъдват мечтите ни, 5 да успяваме във всичко, 4 да имаме много приятели, 3 да правим добро, 2 да даряваме радост, 1 да се обичаме. Стана ли вече? Още мъничко, още мъничко. Честита нова година!